السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на едно място, че пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато Бог му е изпратил, и арабите, тяхното явление и морал и духовността как беше в битка и кафка беше във всяка дом и използваха алкохол и бяха всякакви, имаха всички грехове. Те нямаха никаква връзка с Бога и нямали морал. Никой човек беше такъв. Всеки от такъв беше като фараон. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато дойде и когато те влязоха чрез него в исляма, и така обичаха един на друг и станаха единни, че всеки от тях в пътя на Бога беше готов да даде живота си. Те знаеха истината за байт и с делата си дадоха пример. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите последователи, колко бяха праведни и свързани с него, няма пример преди тях и няма след тях. Но той каза, но Бог, ако иска, може да прави същото нещо, че има полза от тези примери. Той каза за своя джамат, че Бог може да прави такива примери в моя джамат. Той каза, че Бог в историята на последователи, за хваля на последователи, какво каза? Че в вярващи с такива мъже, които правиха този договор, изпълниха този договор, който те правиха с Бога си, и от тях някои дадоха живота си и някои са готови да ятват по пътя на Бога. В хвалята на последователите каза, че от Корана стихове, ако ще събираме стихове от Корана за хваля на последователи, няма друг по-хубав пример за последователите. Затова за добрините и ятви тези примери са едно напътствие за нас.
в няколко време в проповедите разказах живота на последователите. Бяха от такива последователи, които воюваха в битката Бадър и другите. Аз мислех, че първо трябва да говоря само за онези последователи, които участваха в битката Бадър. Те са особени хора и за тях Бог каза, че Бог е доволен от тях, разиаллаху анхум. И те получаваха любовта на Бога. Днес Хазрат Хамза бин Абдул Муталиб, синът на Абдул Муталиб, ще разказвам за него. Особено неговото съпоменаване и в историята пише с ясни думи и така както той стана мъченик и неговата титла беше Саййиду Шухада и така и Асадулла и Асаде Расул. Тези титли той също имаше. Хамза, глава на Курайш, синът на Абдул Муталиб и беше чичу на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Майка на Хамза беше Хала и тя също беше сестра от чичу на майка на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция 2 години или 4 години беше по-голям от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Хамза на пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше също брат от дойката и Хазрат Собия беше майка от мляко на двама. В 6 нави в времето на Дари Аркам той приел исляма. Аз Хамза как той приел исляма, Хазрат Муслим Мауд е разказал в историята на исляма. И слушайки това, няколко накратко и ще ви разказвам или надълго. Когато човек мисли, че как Хазрат Хамза е приел исляма и какво беше начин и как той на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както и имал сила за него, когато Абу Джахал отнася с лош начин към пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И тази случка е така, че един ден пророк саллаллаху алейхи ва саллям в между Сафа и Марва планините той е седнал на един камък и той е мислил, че как да разпространява единството на Бога. В такава време Абу Джахел дойде и той дойде и каза, че Мухаммад, нека Бог да благослови, ти не оставиш своите съобщения. И така той започна да пасува на него с много лоши думи и пророк мълчал и слушал. Той не изкарал една дума. Абу Джахел, когато много пасувал, тогава след той и напреднал и той даде шамар на лицето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но той мълчал и където е седнал и където Абу Джахел пасувал, там беше къщата на Хазрат Хамза. Хазрат Хамза не беше мусулманин до тогава и неговият, че всеки сутрин той отиваше да
и до вечерта ще се върнеше обратно. Онзи ден, когато Абу Джахел е пасувал на пророк саллалаху алейхи ва саллям и отнасял с лош начин, той отишъл за лов. Когато вършеше този Абу Джахел, там една служница на Никана гледаше цялото нещо. Когато Абу Джахел пасуваше и пророк саллалаху алейхи ва саллям с много търпение мълчал, и тази служница гледаше цялата картина. А Муслим Мауд каза, че тя беше една жена и не беше мусулманка, но в миналото време, когато хората отнасяха с много лош начин с служители на там, а такава същото време тези имаха такива хора, които отнасяха с много добър начин със своите служители. И тази служница гледала цялата нещото и тя гледа с очите си и слуша с ушите си, но не можеше да върши нещо, да помага, но им чувстваше болка в своето сърце. Когато пророк саллалаху алейхи ва саллям отишъл оттам и тя също започна да работи, през вечерта Хамза, когато се върна от лова си и сляза от конето си, и той показваше, че той е много куражлив човек, и когато така той влиза в къщата си, тогава тази служница станала пред него и каза: и тя с много висок глас каза на Хамза: ти нямаш срам, ти мислиш, че ти си много имаш кураж. И Хамза се чудил и каза, че какво стана. Тя каза, че какво стана сега. Това е Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям седнал тук и Абу Джахел дойде, и той започна да пасува на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и много пасува с лоши думи, и след това той даде чамар на негото лице, но пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не каза една дума, и с той стана мъчливост, той претърпил. И Абу Джахел много пасувал, когато и така той се върна и гледа, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не дал отговор на него, даде отговор на него. И ти мислиш, че си много си куражливи и сега се върна от лова. Ти нямаш срам, че ти живееш тук и така да отнася с Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хамза не беше мусулманин по това време, затова че той беше една глава на Курейш и той не беше готов да приеме ислама, но той мислеше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е докарал истинската религия. Но за честа си той не беше готов да прие исляма, но когато той слушал тази случка и така, той много си ядосна и той има много сила в себе си, и така без да почива той отиде към Каба. Преди той прави таваф и на Каба, и след това той отиде в събранието, къде Абу Джахел седнал, и там той говореше с много думи. И той разказваше тази случка на другите и с гордостта казваше, че днес аз пасувах на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, а така отнасях с него. Когато Хамза пристигна там, той взел камана си и
той удари в главата на Абу Джахал. Каза, че ти мислиш, ти си много кураж и разказваш тази случка на хора, че ти така си отнасял с пророк саллалаху алейхи ва саллям и той не дал отговор на тем саллалаху алейхи ва саллям. Сега аз ще унижавам на теб. Ако имаш кураж, тогава стой пред мен. Абу Джахал беше като един цар в Мека. Той беше глава на народа си. Той беше като фараон, когато неговите хората, приятели гледаха, те станаха и те искаха да нападнат на Хамза, но Абу Джахал, който мислеше, че пророк саллалаху алейхи ва саллям не дал отговор на него. И сега гледа, че Хамза как показва куража си и той дойде между тях и каза, че не се карайте и изоставите на него. Той каза, че аз не върших добро. И Хамза каза истината. Муслим Ауд написал в своя начин, че Мухаммад Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям, когато се върна в дома си от Сафа Марва планини, той каза в своето сърце, моята работа не е да се карам с хората, аз имам търпение срещу пасуването, но на небето Бог каза, алейхи аллаху бикафин абдаху, че о Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, ако ти не воюваш, не карай, аз съм, който ще срещу твоите врагове ще стана. И на същия ден Бог е дал един човек, който дал своя живот на него. И Хамза в същото събрание, където той е ударил в главата на Абу Джахал и каза на Абу Джахал, ти пасува на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям само за това, че той казва, че аз съм пратеник на Бога и англите идват при мен. Слушай внимателно, че аз от днес вярвам в Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. И аз същото казвам, което Мухаммад, нека Бог да го благослови, казва, ако имаш кураж, ела при мен срещу мен стой. Казвайки той, Хамза стана мусулманин. В традицията пише, когато Хамза стана мусулманин, мусулманите, които живееха в Мека, тяхната вяра стана по-силна. Сър Вилиям Мюр, един историк от англичанин, каза, че целта на Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям изпълни чрез Хамза и Умар, когато те приеха исляма. Хамза, бъдейки с другите мусулманин, приселил към Медина. Хазрат Кулсум бин Хизам, той живел при него. В една традиция пише, че той беше при Хазрат Саад бин Есма. Когато приселил в Медина, пророк саллалаху алейхи ва саллям на Хазрат Хамза и Хазрат Зайд бин Харса каза, че вие сте като братия. В битката Охуд Хазрат Хамза каза за Хазрат Зайд разилата анху, когато приселил в Медина, куфарите, неверниците не спираха, те вършиха своите лошития срещу мусулманите и за това мусулманите винаги бяха готови и гледаха как и какво вършат неверниците. В традицията пише, че да знаете какво вършат курешите, пророк саллалаху алейхи ва саллям той изпратил хората и в тази работа Хамза вършил много хубава работа. Рабиул Аввал 2 хиджри пророк саллалаху алейхи ва саллям и той беше глава
и 30 мухаджирин на камелите той изпратил към един град. Хамза пристигнаха там и какво гледаха, че главата на Мека Абу Джахл с 300 хора той стои там. Мусулманите бяха само 30 и те бяха 300. 10 пъти повече. Но мусулманите изпълниха заповеда на пророка и на Бога и те нямаха страх от смъртта. Те станаха срещу един на друг и готвиха да битка и можеше да стане битка, но Мати бин Амр, глава на това място Алджуни, той имаше връзка с двете групи. Той спира тази битка и не стана тази битка там заради него. Има традиция, че първото знаме пророк саллаллаху алейхи ва саллям той дал на Хамза разияллаху анху. В традицията пише, че Абу Убайда и Хамза те отидоха в една битка и те не знаете какво е, но в газва Бану Кайнука, битката Бану Кайнука, знамето то пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал на Хамза. В заповеда на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че да гледате, че да пазим честа си и винаги трябва да пазим честа си. Хамза винаги и подчинявал на пророка и той беше твърд за този заповед. В традицията беше, че чрез хиджрата Медина с другите мусулмани Хамза беше много беден. Абдулла бин Амр каза, един ден през тези дни Хамза отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че дайте някаква работа на мен, че да прекарвам няколко пари. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, че о Хамза, пази честа си, то е по-хубаво или да нямаш тази чест. Хамза каза, че аз искам моя чест да бъде жив. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че пази честа си тогава. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че повече да се молиш. И няколко молитви той учи на него. Традиция Хамза беше разказал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че винаги да молиш тази молитва. Аллах, аз на твоето най-голямото име се моля на теб. И винаги той се моли с тази молитва. Хамза колко имаше доверие в молитвите, в традициите така те показват. И защо нямаше това доверие в молитвите? Чрез тези молитвите, че той беден мухаджир, който преселил Мека, Бог му дал семейство и всичките неща на него. След малко време Хамза той се ujeni с една жена Хола бин Кайс от племето Бани Наджар. Аз Хола тя разказваше за нещата от пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде в нашата къща. Аз казах, о пророка на Бога, че аз знае, че вие казвате, че в страшния съд Бог ще ви даде Хозе Косър. Той ще стане много голям.
Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, това е истина и трябва да слушаш. Аз от другите хора повече, че аз харесвам, че това е народ ансар да вземат вода от този Хозе Косър. И когато той преселил в Медина, ансарите помогнаха на него. В историята и за битката Бадър пише така, че в 2 хиджри имаше битката Бадър. В битката Бадър от неверниците Асвад бин Абде Асвад Махзуми, той беше много лош човек. Той излизна, той беше обещал, че той ще пие вода от кладница на пророка саллаллаху алейхи ва саллям или ще правим мръстоя на тази. Така той излизна. Аз Хамза бин Абдул Муталиб стана пред него, когато те стоиха един на друг. Аз Хамза нападна на него и така той режи кръка му. Той падна на и той да изпълни своите думи. Той пак напредна към кладница, но аз Хамза пак това убива на него и така той каквото казваше, аз ще правя вода мръсна, това не, той може да, той нямаше успех в това. Аз Али разказва за Хамза, за газвата битката Бадър, че куфарите бяха повече от мусулманите. Цялата нощ пророк саллаллаху алейхи ва саллям пред Бога много се моли, плачейки, когато приближи и армията на куфарите, и ние станахме пред тях. Един човек беше, който беше на камилата. Той вървеше в хората. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Али, Хамза, който стоите до куфарите, кой е този, който се язди на черния камила? Ако някой човек, ако може да ги посветва, може само този човек да посветва на своята армия. Тогава Хамза дойде и каза, че Окба бин Рабия, който казва на куфарите да не воюват. Абу Джахл каза, че ако ти си нямаш кураж и имаш страх, че тогава Окба каза, че ще гледаме, че кой е по-куражлив. Али каза, че Окба бин Рабия и след него неговия брат и син каза, че кой ще стане пред нас. Тогава много ансари, младите каза, че ние ще дадем отговор. Окба каза, че вие кой сте? Те казаха, ние сме ансари. Окба каза, че вие няма да воюваме с теб. Ние се воюваме с синовете на войчуци. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Хамза и о Али и Убайда бин Харис, напредвайте. Тогава Хамза напредна към Окба. Аз Али каза, че аз към Шеба напредрах и Убайда и срещу Валид стана и те воюваха помежду си и нараниха един на друг. И когато ние и убихме на Валид и на Убайда, ние взехме от битката като пленник. Али Хамза убиваха на своите врагове, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Хамза стани, о Али станет, о Убайда бин Харис напредна. Когато те трима станаха и напреднаха към Окба, Окба каза, че говорите нещо, че ние да разбираме, че защото техните лица бяха скрити. Тогава Хамза каза, че аз съм Хамза, който вярвам в Аллах, който е лъв на пророк и на лъв на Аллах. И Окба каза, че аз имам добър враг срещу мен. Аз Хамза каза, той имаше една пера от шутърмур.
Абдурахман бин Ауф каза, че Умайя бин Халф беше глава на Курайшите, който много биеше на Хазрат Билал. Той бил убит. Той каза, че кой е този човек, който има перо от шутурмур? Той каза, че той е Хамза бин Абдул Муталиб. Умайя каза, че той е човек, който най-повече вреди на нас. Англичанин историк сър Вилиам Мюр за битката Бадър за куража на Хамза пише, че Хамза, че той беше различен от другите и той уби хората в битката. В битката той също покаже, че той е много куражлив. Неговата кураж Курайши Макката не претърпиха. В Бухари, книгата Бухари така пише, че Хазрат Джафар бин Амр бин Умайя Замри каза, че аз Убайдулла бин Ади бин Хаяр отидох на път с него, когато в Хумас пристигнахме. Убайдулла бин Ади каза на мен, че ти дали беше бин Хабш, искаш да срещнеш с него? Да ще питаме как той убива на Хамза. Той живееше там. Тогава ние питахме адреса му. Той каза, че той седна там. Джафар каза, ние стоихме до него там. Ние казахме асаламу алейкум. Той отговори на асаламу алейкум. Убайдулла носеше чалма и той скрил лицето си. Баши само може да гледа неговото очи. Абдулла каза, че дали познаваш на мен? Той гледа на него внимателно. Че кълня се в името на Бога. Не, аз само зная, че Ади бин Хаяр е свързан с една жена. Умул Китал Абул Ис казаха в Мека, тя се роди едно дете. И аз и взех това дете и вървих с майка и дадох това дете на майка. Аз гледах краката ти и аз мисля, че ти си самия Убайдулла и той познава на него с крака му. И след това той каза, че разказай как ти си убил на Хамза. Той каза, че Хамза Тамама бин Ади бин Хаяр, той убил на него в битката Бадър. Моя глава Джубейр бин Утам каза на мен, че ако ще убиваш на Хамза, тогава ти си свободен. Той каза, че когато хората гледаха, че в битката от ще започна и там има една планина, там има една място, аз излязох с хората, когато станаха хората за битката и тогава Саба, той излизна, че някой ще излиза срещу мен. Тогава Хазрат Хамза бин Абдул Муталиб излизна и каза, че о Саба, дали ти воюваш срещу пророк и на Бога? И така Хазрат Хамза падна и веднага Хазрат Хамза убива на него. Веши каза, че аз седнах скрито, когато той пристигна до мен. Аз с моето оръжие и убивах на Хазрат Хамза. Когато хората се върнаха, аз също се върнах в Мека. И когато хората приеха исляма, аз излязах от там и отидох в Таиф. Хората пратиха, че те изпратиха своите посланици. Аз също отидох с тези посланици към пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато пристигнах при тях,
че дали пророк каза, дали ти си ваши? Той каза, че да, аз съм. Той каза, ти си убил на Хамзат? Той каза, да, аз убих. Това той каза, че ако е възможно да не идваш пред мен. Той каза, че слушайки това излязох от там, когато пророк Сасрам почина и мусулман Казаб срещу мусулманите. Той каза, че аз ще отида при мусулман и ще убивам на него. Той каза, аз с другите хора отидох на битка и каквото стана в битката, аз гледах, че един човек стои до една стена. Така знаех, че той има черно лице. Аз със сабията си и със сабият убих на него. И така един ансари и режил главата на му, така убиваха на него. Умер бин Исаак каза, че в битката Охот Хамза бин Муталиб той воюваше с две саби. Той каза, че аз съм Асдулла, лъв на Бога. И така той напредваше и един път той падна. Тогава Ваши Асвад гледа на него. Абу Сама каза, той с копието убива на него. Аз Хамза в преселването в Медина в 30 месец той стана мъченик. Той беше 59 годишен, когато беше стана мъченик. В традицията пише, че жена на Абу Суфиян Хинд дойде в битката. Той, който на него убива Хамза в битката Бадър, когато тя има възможността, че тя ще дъвчи на черния дроб на Хамза. Когато битката свърши, те режиха ушите и носовете на мусулманите и Хинда да вземе и черния дроб на Хамза разрезано и дъвчи. Когато пророк Салесалем знае това, той каза, че Бог е забранил на огния да вземе от тялото на Хамза разрезано. Пророк Салесалем идвайки до тялото на Хамза и дал влага вест за него. Има в традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато гледа тялото на Хамза, че извадиха неговия черен дроб. Шам каза, в традиция историята пише, в история на Ибн Шам, че когато пророк саллалаху алейхи ва саллям стоял там до и каза, че о Хамза, и аз нямам друга болка повече, толкова който аз гледам сега. Аз не гледах такава нещо преди това, че Джибраил каза на мен, че Хамза бин Абдул Муталиб и в седемте небета Бог написал неговото име лъв на Бога. И в битката Охот една жена гледахме, че идва се много бързо, че може би тя гледа телата на мъчениците. Пророк не мислил това, че някой жена да дойде там, защото това беше много. Каза, че спирайте тази жена. Аз Зубейр разилата рано каза, аз внимателно гледах, той е моята майка Сафия разилата рано. Когато отидох при нея и каза, че да не тия да отиваш към тия удари ръцето на моята гърди. Тя беше много силна жена и каза, че не спирай на мен. Той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че да спираш тук, да не гледаш телата на мъчениците, така тя спира. Извадейки две дрехи, каза, че са две дрехи, който докарах за своя брат Хамза, защото знам, че той стана мъченик. Това беше подчинение в такава време, че
слушайки това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че спирай, стой, въпреки че ти имаше болка, че ти имаше много сила, но веднага ти я спира и стояла там, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, то е съвършено подчинение. Тя каза, че тези дрехи докарах за своя брат, зная, че той е стана мъченик. И дайте гъбнете с тези дрехи. Когато дадоха тези две дрехи, там другия един ансари мъченик беше, то същото отнасиха с него така, както с Хамза. Ние срамувахме, че Хамза разилата лану да прогребен с две дрехи и да ансари няма една дреха. Затова мислихме, една дреха ще дадем на Хамза и на другата дреха ще дадем на този ансарис последовател, разилата лану, то ще стана неговия кафен. И един беше по-дълго от другия. Ние, че взехме тази дреха, една дреха на един, на друга на другия. Хамза дадохме една дреха, когато прикрихме неговата глава, неговите крака бяха без дреха и когато дадохме дреха на неговите крака, неговата глава беше без дреха. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че дайте дреха на неговото лице и там сложите някакви други неща на краката. И Хамза те бяха прогребени в един гроб. Хамза най-първо произнесъл молитвата за джаназе за Хамза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пред телото на Хамза той се молил. Другия ансари сахаби в състрена пророк саллаллаху алейхи ва саллям това се молил за това останиха на другия тело на ансари и така пророк саллаллаху алейхи ва саллям в същия ден на Хамза с другите мъченици 70 пъти и там беше телото на Хамза разилата лану. Абу Хурайра че с неговите роднини как отнасял пророка. Има традиция от Абу Хурайра, че Хамза той отнася с роднините с много добър начин и вършите добрини. След мъченик, когато стана пророк саллаллаху алейхи ва саллям и каза на телото на Хамза, нека Бог да ти благослови, ти беше така, че не знае, че такъв добър човек и ще стане след теб и ти нямаш болка след този ден. Войчо и главата на мусулманите Хамза разетарен, как той беше беден човек, сахаба разказваха това нещо. В когато сахабите станаха богати, те помниха това време, че за Хамза нямаше дрехи за кафен и скривайки неговото лице и сложиха нещо друго на краката. Абдурахман бин Ауф има такава случка. Той беше постил един ден и когато представиха много хубава храна на него, той знаел това време, когато имаха много бедността. Той каза, че Хамза стана мъченик, той беше по-добър от мен. Той нямаше дрехи за кафен и за нас има толкова удобства, каквото ние взехме от този свят. Ние имаме страх, че нашите добрини да получихме благослови, така той започна да плаче, че той толкова плакал, че той изоставил храна. Те са такива хора, които Бог беше доволен от тях, те станаха доволни от Бога, когато те имаха удобства, те помниха
своето първото време винаги помниха своята бедност. Нека Бог да благослови на всичките. Бог им даде благовест за рая. Нека Бог да увеличава тяхното място в рая. В традицията пише, Хазрат Абдулла бин Умар каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато се върна от битката Охад, пророк саллалаху алейхи ва саллям слушал, че жените на ансари плачат за своите мъже. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, защо? Няма някой човек да плаче за Хамза, когато те знаеха, че те се събираха да плачат за Хамза разиталано. И пророк саллалаху алейхи ва саллям заспал за малко, тези жени плачиха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, те трябва да се върнат обратно, да не плачат по името на Хамза. Те казаха да се върнат и няма да плачат след този ден на някой мъченик. И така пророк саллалаху алейхи ва саллям той забранил, че да плачете за някой мъртъв човек. И всичките тези неща, които така плачат, той забранил. С много добър начин пророк саллалаху алейхи ва саллям той гледал чувствата на жените на ансари. Той не ги спирал веднага. Той се обърнал тяхното внимание към Хамза разилаллаху анху. Той каза, че трябва да се обръща внимание за тази болка, за което е за народа. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям имал най-повече болка за това. И каза, че да не плачете за Хамза и дал своя пример. И каза, че да имате търпение. Това така посъветвал, който действа на тяхно сърце, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям докато има болка, той е имал тази болка до края на живота си. Кааб бин Малик в своята поема каза, моите очи плачат и те имат право да плачат за Хамза, че лъва на Бог, той е Бог, лъва на Бог Хамза, както той стана мъченик. Хората каза, че този само млад момче стана мъченик. Нека Бог да увеличава мястото в раята на тези последователите. Тези примери, които се жертва сите дадоха, до края на съвета мусулмани да помнят и да примери и традиции, които те показаха тези добри на нас. Нека Бог да ни даде възможността, че ние да продължаваме да вършим тези добрини. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر